свирили едно време така. Абсолютно разакордирано беше, но звучеше много, много готин, звучеш. Ретро. Разбира се, явлението в японския филм футбол гъс като яма. Quicksilver. От светофар на светофар така се придвижва. Ти си жена героиня. Ама имаш книжка, нали? Да, все още. Обаче само ми откъснат снимката от книжката, ако ме видят. И на някое място като... То, са, давай, давай, да давай, ти си той, няма. Ето, виж, ето това са тамплиерските къщи, дето е с червения покрив, виждаш ли? Ето, виж, те са... Пак ли ти се военни обекти? Защо бе, Бойко? Какво те влече долу? Има и гълъба на мира, бе, брато. Е, къде е това? Ми летат. При връбчетата. Ето как вчера ме реши. Нали тогава и Виктор Юго пише за... Ферата Дрефа се... И стоят така като истокани. Комунизъм си е пало, май. Парашкев Хаджиев, Лудо, Младо и жената. Парашкев Хатврев, Луда е, Маладой е. И се чува. Парашкев Хатчеев, Плейбой. Да. Еми това е. Дали беше, дали си нещо. Плейбой. Стани, стани, юнак, балкански. Stand up, stand up, walking Superman. Batman, Batman, no? Batman, fly, fly. Супер, не fly, а Superman. За Superman говорим в момента. Ние да се... Ти, искам твоята реакция да видим към тебе. Е, така е обърнена. Нещо екшен, екшен. Екшен. Завари екшен. Е. Ти ще направиш май доста... Много бърз монтаж прави. Доста добро филмче ще бъде. Как може да биеш децата? Що става? Както седи, изведнъж го нема. Изчезна. Да. Ето сега свири. Какво пише там? Hyundai. Той казва, може ли? В една кола, която има Дай, не я купуваш. Защо? И Дай е У и Дай. Hyundai. Даваш, не прекъсто даваш. Не, защо не се смее? Вече не може да се смее. Вече няма на какво. Също така ме трябва да се карат автомобили, които са лоши в Кукутата. Да? Форд, Фиат и всички френски. Всички френски. Всички френски. Всички. Как се казва, карай Фиат, да те е Фиат. Карай Форд, да си горд. Така започва едно рапърче. О, йо, о, йо, о, о, йо, о, и Форд, да си горд, о, йо. Като не виждаш защо се правиш, приближи се. Може би Денис се отвлек. Ето София. София е това. Карай.
Това е накрасена път. Нашия не го пише сигурно. Това е не. Граждански полет. Това е граждански полет, а ние сме селени. Така че е. Е, дай Боже, всеки път така са селския. Селски е най-добре. Много ми харес идеята за селския. Мога и селския да вземеш, защото това е граждански полет. Тя 28 ли беше? Трябва 28. Трябва 28. Wir kommen heute nicht mehr weg. Judy Garland.